Започна националната кампания за борба с разширените вени, а целта е ранна диагностика и навременно справяне с проблема, който не е само козметичен, а може да причини сериозен дискомфорт и да доведе до инвалидизация. Отиваме в клиника по съдова хирургия в УМБАЛ Бургас, които за поредна година се включват с превенция и безплатни прегледи. Започна националната кампания за борба с разширените вени. Какво означава това? От няколко дни специалисти преглеждат в цялата страна безплатно, повтарям, напълно безплатно, всеки, който иска част от превенцията да прегледа състоянието си. Аз съм в кабинета на професор доктор Валентин Василев, един от специалистите, това е началника на клиниката по съдова хирургия в УМБАЛ Бургас, един от специалистите, който ще преглежда през следващите две седмици пациенти, записали се за преглед, съдова хирургия, разширени вени. Веднага към професора, какво е характерно за пациентите с тези проблеми? Има ли възраст за тези, които ще искат да използват безплатните прегледи, част от кампанията? Най-напред, добър ден на вас и на вашите зрители. Кампанията е ежегодна, тя е наистина една много голяма придобивка за хората, за гражданите и наистина цели превенция на хроничната венозна болест. Така наречените разширени вени. Какво да ви кажа за възрастта? Възрастта, специално за това заболяване, няма възраст. От най-ранна, най-млада възраст до най-дълбока старост могат да бъдат наблюдавани разширени вени. И техните осложнения, разбира се. Правим това включване от Бургас не случайно, защото тук са калните бани, бургаските солници, поморийските кални бани в близост. Затова бързам да попитам професора дали морето помага в случай на проблеми с разширените вени и доколко може да помогне, дали пък да не навреди прекалената престоя в сол. Точно калните бани и солниците не са най-доброто показание за лечение и профилактика на хронична венозна болест, но вижте, морската вода, прибоя, вълните са нещо, което е много полезно и много добро профилактично средство, с което хората могат да профилактират своите долни крайници. Подходящо е за всички възрасти, лятото, особено в по-хладната част на деня, при вечер или рано сутрин. Разходката по брега във вълните е прекрасно профилактично средство за повлияване, положително повлияване върху заболяването. За тластяването, за седнал начин на живота, кое може да бъде и другите причини всъщност за отключване на тези проблеми и как може да се предпазим в рано? Всичко това, което вие изброихте, са така наречените предизвикващи фактори, нали? А предразполагащи фактори са, имаме и от една страна е възрастта, от друга страна професиите, от трета страна имаме и генетична обремененост в семейства, в които родителите или пък близки роднини са засегнати от хроничната венозна болест, по-често се наблюдава и при по-младите хора. На финал каза професора, професиите да бъдем много внимателни, за особено тези, които стоят дълго време прави. И да напомня, можем да записваме безплатни часове за консултации 21, 22 този месец, 28 и 29. Това пък се случва на сайта за прегледи. Всеки може да го направи от своя компютър или мобилен телефон. Към вас.